Здравей, България! Добро утро отново! За дръжте крадеца, както сме заглавили рубриката, ще си говорим сега, защото се оказа, че има хора, които нямат никакъв проблем системно да обират касичка за дарения за болно дете. Цеца Алексова ще ни разкаже тази история сега. Добро утро! Добро утро, Ади. Намираме се в един от най-известните плажни барове в Бургас. От около месеца, може и повече, тук стои тази кутия за дарения. Цвети събира парички, за да бъде като всички. Цвети е едно малко момиченце на 5 години, което е с детска церебрална парализа. И за да може да бъде като всички останали деца, са необходими около 150 000 лева за една операция в Съединените щати. Някъде около 20, а може би и повече са кутиите, разположени в различни обекти в Бургас. Върви кампания и в социалните мрежи в големите бургаски групи. Но да се върнем към това заведение. Преди около 2 седмици ръководството на бара усеща и вижда, че парите в кутията намаляват. Манол Тодоров, добро утро. Как установихте, че се случва нещо с кутията с дарения за цвети? Добро утро на вас, на зрителите на Нова телевизия. Така периодично, общо взето всяка вечер се стараехме, макар и на око, да преценим горе-долу каква сума има в кутията, защото все пак става въпрос за пари. Всичко е възможно, тук минават стотици хора на ден. И както казахте вие преди около 2 седмици, забелязахме, че може би сериозна сума вече липсва от тази кутия. Разбира се, първата реакция на нас като ръководство беше да се свържем с родителите на Цвети и да попитаме дали евентуално по някакъв начин не са изпразвали кутията, за да може да разберем къде е проблема. След като разбрахме, че не са те, усетихме, че трябва да се направим някакво вътрешно разследване тук в самото заведение. Направихме такова и в рамките на 2 дни, може би, установихме всъщност какво точно се е случило. И какво се е случило? Изненадани не е точната дума, защото не вярваме, че може някой да посегне на пари, които са за дете, за лечение на дете, за да може то да има нормален живот. И всъщност, след като разгледахме видеозаписите от камерите, видяхме, че пазачът, който идва да пази заведението, след като затворим в ранните часове, той идва с една жена, която може да му се води приятелка или не знам, няма значение, която е от ромски происход, и видяхме всъщност, че тя така през вечер взима кутията, отива на място, където няма камери, и вероятно изпразва тази кутия и оставя някаква малка сума, просто за да не буди голямо съмнение. Разбира се, веднага сигнализирахме органите на реда, и по надлежния ред те дойдоха, арестуваха ги. В момента тече естествено дознание, в което се разпитват, има пълни самопризнания. Каква е сумата? Сумата, която липсваше, по наше смотрение в началото, мислихме, че около 500 лева. Наистина се оказа толкова, тъй като самопризнанието, което се е направила въпросната жена, казва, че сумата е наистина около 500 лева, която е успяла да открадне от кутията. Сега до мен е и Владимир Байлов, бащата на Цвети. Здравейте! Как ви се стори това, което видяхте, разбрахте, че някой краде от средствата за вашето дете? Първо, нямам думи, които мога да кажа това нещо. Какво ти да кажа, просто ще бъде слабо. Това просто е някакси... Аз не мога да го разбера, как ще посъдиш, особено пък от дете. Не, че е моето. Всяко на дете ще го кажа това нещо. Най-вече искам да благодаря на тези момчета от това заведение, понеже тази инициатива си е изцяло тяхна. Нали? Те сами се инициираха да сложим кутията да събират, и даже като разбрах, че се случи от това нещо, даже малко ми стана леко неудобно, че се случва такова нещо. И даже не съм и изцяло леко и на една страна от цялата работа, но те, както виждате, са отреагирали. Колко още средства са необходими, за да бъде събрана сумата за Цвети? При няколко месеца казвах, толкова хиляди, но вече му казвам, вече сме на края, трябва да ни още просто около 3-4 хиляди лева и сме готови. Кога е планирала интервенцията? Имаме ли дата? Ми по принцип е изтеглена няколко месеца по-рано, по-напред, значи за ноември евентуално. Но по принцип, когато сме готови с цялата сума, ще изпратим едно писмо в щатите на лекаря, и те вече ще ни кажат за коя дата ще стеглят, в кой списък ще сложат, значи за чакащите.
всички искаме това случи максимално по-рано, нали? Защото после следва една рехабилитация, която е една-две години. Нали, която е. Но по принцип да кажем всички, че които участваха в тази кампания по един или друг начин, които бяха с нас, значи съпричастни, благодаря на всички хора, които бяха с нас. Това, което ще направим, това не е някакъв безнаден случай, напротив, вие познавате Цвети малко или много и това, което го правим, ще видите, че това дете ще ходи и ще танцува. Даже. От сърце ви го пожелавам. Отново към Манол се връщам. Тодоров, разбрах, че вие сте ги върнали парите. Тези пари, откраднатите от тази жена. Как се случи? Ами да, да кажем, че 90% от сумата, която е открадната, вече е върната. Със сигурност в близките няколко дни ще се възстанови 100% сумата. Направихме го по начин, по който единственият всъщност начин, който беше възможен за нас, тъй като ви казах, че тя е приятелка на нощния ни пазач, решихме в рамките на 10 дни заплатата, която взима всъщност, да бъде дарена директно за Цвети, въпреки че сега ние не знаем дали той е бил съучастник или не, не е наша работа, но в крайна сметка той е нощен пазач, това беше неговата работа да опазва всички тези неща, така че парите бяха възстановени от заплатата, която той имаше да взима. Разбира се, пак ви казвам, че до няколко дни на 100% ще бъде възстановена сумата и ние случай няма да го оставим. Вие успяхте ли да разговаряте с тази жена и какво тя обясни за действията си? Ами, така, другия колега разговаря с нея. Естествено, първата реакция беше съжалявам, което ние няма как да вярваме на нещо съжалявам, защото то не е направено в един ден. Е важно да се знае, че в няколко дни се случва това нещо. По-голямото съжаление, може би, беше от въпросния пазач, нейният приятел, тъй като по негови думи той не е знаел нищо, по нейни думи също. Така че ние не вярваме, че този човек съжалява и се надявам да понесе цялата отговорност на закона, след като приключи разследването. Благодаря ви за това участие. Както разбрахте, още съвсем малка сума е необходима, за да се събере за Цвети, за да може до края на годината да приключи нейното тази интервенция, която трябва да бъде извършена в Съединените щати и да започне нейната рехабилитация, за да може Цвети да се радва на едно щастливо и спокойно детство. Много ти благодаря, Цеца. Да, това искам да запазим от тази цялата история. И то е, че стотици хора сигурно са се отзовали на тази кампания, която е започнала импровизирано в Бургас и са събирали пари за малката Цвети. Останали са малко 3 или 4 хиляди лева, за да се стигне до момента, в който ще бъде направена интервенцията и тя ще проходи. Благодарим на всички тези хора, на другите казваме, че за тях си има разследващи органи, а над всички нас стои Господ.